след да се натрошава в каната на блендера. Половината се отделя в чаша. Към останалия лед в каната се добавят кокосовата сметана, заквасената сметана и сока от ананас. Разбиват се до гладка смес. Сместа се изсипва в подходяща чаша. Ягодите и лимоновия сок се пюрират. Добавят се заделения лед и половин супена лъжица захарен сироп. Разбива се отново. Ягодовото пюре се излива внимателно в чашата върху кокосово-сметановата смес.